Малите тук нещо чекали, много сега ми е внимание да кажи, майче, на по-намерение я тази Мара. Не има уморато ми, маме, не намериш. Ама знаеш, какво намериш, маме? Намериш чудна силанинка от оригинална перничка свинка. Браво, мамице, ти ми майче, вземи кайте си тъкта само да не граня поводите. Не, маме, съвсем престе. От щастливи прасета. Браво, мамица, айде майче, трябва да върша тук една работа за малко да мъдрете. Пачки зоя. Чао, чао. Опа, ей, не побираме, като ходя так. Ето към едно за всички. Ай, аз съм, бе, Пепо. Пепо, ти се опасаме. Ей, караме, слове. Ей, тържи, папа. Това как съм открил, не мога да позна. Що ти си гледаш, пак ми изведал, бе, Анджи, той това е съзнателя. Анджелина Тони? Самата бе, за мен е просто Анджи, виж, изобщо не се големе да ти кажи. Много хубав човек, викам! Много лока, така, бледна, толкова за едно час типка ми свия малко, да. Обаче още не се притеснява. Паркавски урик, какво си иска си прави? Даже малко отикава седалката вътре, ама защото обикновен човек. Ще да се да. Ще искаш да кажеш, че Анджелина Тони